създадете онзи баланс, който предразполага към уют и удобство. Позитивното пространство е пространството заето с мебелите, а негативното е свободното пространство за аранжиране. При проектиране на пространството трябва да се наблегне на разстоянието между обектите и линейното им разположение. Гипсокартонът е много добро и модерно решение за изграждане на стени, за правене на вградено осветление и също така за отделяне на един кът от друг кът. Нишите в стената с рафтове са много по-модерно и практично решение от плъзгащата се стена. На рафтовете можете да поставите всичко, което ви е необходимо или ви радва. Гипсокартонът може също така да се използва и за детската стая. Използвайте по-високо качество гипсокартон, за да избегнете алергии. С гипсокартон може да се декорират стени, с което да се създаде уют и удобство. Гипсокартонът също може да бъде използван и в коридора. Можете да го направите многофункционален, като направите рафтове. Преградите стени са много добро и практично решение за отделяне на една стая от друга стая, както виждаме на тази снимка – кухнята от хола. В големите помещения може да се използва, за да се отдели един кът от друг кът, както в случая къта за хранене от холът. Ако искате да създадете по-романтично настроени, може да създадете звездно небе в спалнята. Декоративните прегради тип решетка са много добро и практично решение. Можете да ги украсите със свещи, за да създадете по-романтично настроение. Гипсокартонът може да се използва и в банята, за да се отдели мокрото от сухото помещение. Съвременният интериорен дизайн е насочен не само към създаването на красив и уникален интериор, но и също така към практичност. Нуждите в семейството, като хранене, сън, работа в кабинет, могат да бъдат начертани и реализирани в проекти. Благодаря ви за вниманието!